Здравейте всички и добре дошли в днешното видео, в което ще разгледаме два малки, но добре ефикасни продукта, които си взех. Едното е микрофона на Boya BY V2, другото е Gimbal Smooth Q3, който е с, ползва AI, който за следене, което е доста полезно. Да започвам. Първото, което ще разгледаме е микрофона на Boya, който му скъсах кутията от опит да го прегледам само. Две камери съм пуснал, ето тук е едната камера, която ще може да се вижда. И да, директно го отваряме. Имаме си две Type-C кабелчета, които са доста полезни. Нали, зареждане са. Имаме си такова джобче на Boya, което ще се ползва естествено за тези неща. Това са микрофоните, които ще ползваме. Двата бачкат към един вход. Свързваш го към телефона и получаваш горе-долу качествен звук прямо цената. В момента тези са на 130 лева. Тествани са, горе-долу качеството е прилично, според мен можеше малко по-добре, но за тази цена не мога да очакваме кой знае какво. Свързваме микрофончета в телефона и ще ги тестваме. Също така щипката е движеща, което е доста яко. Подвижна е щипката. Доста голем е като смисъл, като размер микрофона, така като ти го сложиш тази брошка тук и седи като подарена, като мартеница, ама нищо. Свързвам ги към телефона и ще разберем как се чуваме. Така в момента говорим от телефона, звука се чува от микрофона на iPhone, така че в момента пускаме, плъгваме този. Така включваме микрофона и вече трябва да изсветка синьо. Така е светка. Значи вече бачка. В момента трябва да се чувам от микрофона, от бежичния микрофон. Така че между другото имате Noise Gate, който ето тук отстрани на копчето, цъкате го, светка зелено и вече трябва да се чувам много по-добре и по-заглъхнало, в смисъл трябва да е по-чисто. Но да, като цяло това са микрофончетата на Boya, цената е 130 лева. Ако имате някакви по-cheapest или по-ефтини придружения, моля напишете ги долу в коментарите. Интересно ми е да видя кое може би е по-добро. Но да, местиме се към гимбала и така, това беше от микрофончето. Ще разберем на публични места как е. Между другото дистанцията му 50 метра, което е доста добре за бежичен микрофон. Аз не мисля, че след 20 метра ще прекъсва. Не, ще разберем. Така, продължаваме с анбоксинга. Следва не кой да е, а Gimbal Smooth Q3, който е доста полезен за навън. Като цяло го взех за бъдещи видеа, които съм намислил да правим. Така че директно започваме с анбоксингчето. Да видим какво има вътре, какво се крие. Така. Имаме си опътване, описание, как да го свържем. Бачка се чрез програма бачка, така че трябва да се инсталира програмата. Това е гимбала. Ето го гимбала. Опъваме си го догоре. Ето тук отзад се задържа бутона, който да се включи. Светна. Така. Не иска да фокусира, но сета. Така, свърдахме го, закачаме го на телефона след малко и ще видим как ще пачка. Също така идва долна част, която се завива, която може да го ползвате като статив. Закачам го към телефона и ще видим как бачка. Също така имаме отгоре едно фенерче, нали ще светне, да. Има няколко модове за светене. Между другото, фенерите според мен за гимбалите са доста полезни, понеже няма откъде да изкараш или трябва да вземеш някакво отделно, което е доста по-сложно стават нещата според мен. Но да, имаме си Type-C зарядно към него и джойстиче тук може да си го местиме наляво надясно. Имаме опции, имаме бутон за записване. Свързваме го с микрофона, свързваме го с гимбала и се връщаме след секунди. Ето ни, вече сме ползваме гимбала. В момента е с изкуствен интелект, което е доста готино. Да, доста яко. Много яко следи между другото. Само че при бързи движения не вярвам много да се справя добре, но като цяло за тази цена е супер прилично. Доста ми харесва. Ще го тестваме навън съвсем скоро. И да, като цяло тези неща искам да ви покажа.
да ви кажа, че благодаря за последователите и за гледанията. Между другото, доста се кефя, понеже бях се отказал да ги правя тия неща преди време. И сега ми е доста яко. Благодаря ви. Колко яко стабилизира, между другото, имаш мод, който го заключва и само да пусна фенера, който го заключва и просто седи така, не мърда и се движи по ръката ти, което е доста по-добре. Но като цяло виж сам какво е някакво супер смут е. Това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, може да лайкнете, да се абонирате и да коментирате. Скоро качвам още такива неща, така че следете. Довиждане в следващото видео. Чао, чао!